Съчетавате ли се с Христа, съчетаваме се? Съчетавате ли се с Христа? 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 Съчетахме се. Съчетавате ли се с Христа? Съчетавате ли се с Христа? И вярвате ли в Него? Вярвате ли в Него, като в Царя Бога? И страдавши погребение, разкрещи в третия ден по Писание. И в шачи го на небеса, и седеше до сна царя, така и дъщи Мислав, судите живи, нете му Боже царство, му бъдат конца. И в Духа света, о Господи, жертвеща, който и жът от царя, изходящо вижда се от семи сина, спокомен, слава Бога, що оки. Владимир Стоит Съдън Апостолско църкът, изповед един и къщен го ставлях грехов. Чао, спасени мето, жизнен до душа века, амин. Съчетахте ли се с Христа? Съчетахте ли се с Христа? Съчетахте ли се с Христа и вярвате ли в Него, вярвате в Него, като в Царя Бога. Благословен Бог, всем човек, ухотяй спасти си познание истини, прийти ни неприсно и во веки веков. Амин. На Господ се помолим, Господи, помилуй, велико Господи Боже наш, призови ребите си Симона и Бояна за светото това просвещение, достой ги. С тази велика благодат на светото кръщение, сними от тях ветхостта и ги обнови за живот вечен, изпълни ги с силата на Святия Твой Дух за съединение с Христа Твоего. Та да не бъде вече чедо на тяло, чедо, чедо на Твоето царство, благоволение и благодат. На единородния Ти Син, с когото си благословен заедно спасти благия живот ваш Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Благословено за и едничек знаеш, че тайните на човеца, защото ние имаме нещо неявено пред Тебе. Всичко е разтворено и открито пред очите Ти, познавай ги ми, не дай да се прогносиш от мене, нито лицето си да отвърнеш от мене, като отминаш греховете на човеците, за да се покаят през моите прегрешения в този час и ми умил телесната скръната и душата на честа. И цял ми освети със съвършената си невидима сила и духовна десница, за да ни ви като обявява свобода. На други, като е предавал с пълна вяра в Твоето неизказно човеколюбие, само аз като роб на греха да бъда негоден. Да благочест и да се славят чрез Него, при Светото име Твоя на Отца и Сина, Святого Духа, сега и в веки веков. Амин. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да разправим Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да разправим Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да разправим Твоите чудеса. Чудното, славно и страшно за враговете Твои име, Господи, да се съкрушат под знака на Твоят кръв всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твоят кръв всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твоят кръв всички вражески сили. Молим се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни смъртни и призраци, да се ни укрие в тази вода тъмен демон, и за да слезе с кръщаваните зъл, в който починява, като не да мислите за въркване на ума. Но Ти, Владико, на всичко направи тази вода, да бъде вода за изкупление, вода за освещение, чистване, плътна и...